От медено-глинени маски от бреговете на древен Нил до перлени и нефритени мехлеми от златната династия Тан. В продължение на хиляди години маските за лице винаги са били дарове от самата природа. Съвременните маски за лице често са претоварени с прекомерно количество изкуствени и химически елементи, които могат да нанесат непоправима вреда на кожата. Фантази решиха да се върнат към корените на науката. Това е напълно нов подход в анти-ейдж грижата за кожата. Благодарение на иновативната комбинация от копринени протеини и полизахариди и по-точно на тяхното перфектно подбрано съотношение, една маска за лице обединява всички процедури за грижа за кожата. Овлажнява в дълбочина, придава естествен блясък, изглажда фините бръчки и линии. Изтяга кожата. Чиста формула без излишни компоненти и добавки. Заедно с най-новите патентовани технологии, чиято ефективност е доказана от експертни изследвания. Подмладяваща маска с лифтинг ефект от фантази. Уникална комбинация от източна и западна естетика и наука. Формула за здраве, красота и младост на вашата кожа. С подмладяващата маска за лице фантази, времето няма власт над вас.